Știi, mai? Două bardeni, două machine, dobri gostiti, doi doar. Bașo peti, stai la peti. Do machine. Hai de fără. Do machine. Dobri gostiti, doi zoa. O soluna. Do machine o stamboa. O soluna. Mai să to voi, nasă to noi. Odică pere cu patru. Odică pere cu patru cu frunze. Dobro. My dear friend. Ce e de vedere cu cine? Nu, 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 Панели, не ли? Да, но чека, вие бе за вайтрати, за... За сната? За сната? Не. Е, признай. Не, не. Най-скажи. Ако хубаво, говориш хубаво. Хора да има, дали за нада, дали за кръста, то си. А кажи, излази се добро, а не е ладно, а? А чека, а во, Зидо, вили му ти дати или беше по... Сами е Петри, ладно. Ай, тя че ладно. Чули, Елче, ва, поека от тебе. А, и Зида. Ако се затне, тук отвъртеш и изчистиш. Каде ще се си, не е обал си бо. А, тя пча, а тя чекай се, до... Нека да се пи. До там е ваш. Епа, защо е тук на кръвна ден? Нека се свате. Хайде, дайте. До макине. Добри гости. Добре, добре. Как се стига, бате, баже? Мало пре, мало пре. Трябва да е. Ще шо не се смеш, добре. Ти не го знаеш, ти са, порно гляхи са, ти са майче. Не може майче да дойде ти. Вебе детски кабинарица, уау. Преморена е. Знамо нека по-весела беше. Сядали с пати за чарканите. Говори за нека нещо беше. Браво! Дяши, какво е зло? Браво, браво. Хайде, бате, бате, оди. Хайде, ти идам. Я съм задължен да снимам. Не може, де сме на много тръпка. Дай се освиде да чуват, майка. Не, не, не. Не, рече да звори, ако се нещо случи. Шо? Да звори, да рече да нещо случи. Не, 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 ще спиеш. Ще опие детето. Pakia e vino pia emrakia, vino pia emrakia, konja javam ajamia, konja javam ajamia. Koj me nose gore dole, koj me nose gore dole, gore dole nisto a pole, gore dole nisto a pole. Bravo, odlično najviše. Da, pesan, da naučiš. Ona mi, znaš što mi kaže? Ću odjela za Germanije. Koji? Najviše? Ne. Role, točno li? Pa da ti kažem, точно е, значи. Да, вече жар родил, не знам, че дил, вика браво. Кажи, бъде... Чо ли защо да не? Е, по супер, како любав. Тетка ли, кога ти дали, неко родина? Кажи си ли, како беше у Сараево? Ай, кажи, како си помина? Тример е супер. Добро. И кай бете сместени? Кой хотел? Хотел беше... Холидей. Холидей. Опа, бато! Па четири бебедички. Четири, знам за тоа, гледам, опа, бато! И шо дава? Пастек или ако пири или супа беше. Добро. И ти беше само собата или с учителката бете сместени? Колко души спиете у соба? Две? Три, мр.
Три. Три. Су професорка со твојата наставничка беше и. Да. И поле тоа беше. Порака. Порака. Да, па порака. А здружение тоа баш, здружение порака. Здружение. Имаме вика нели од цела Македонија кандидати, по еден по двајца. Не избра. Е па. Ама патувањето го издржа со, а ошто одите со автобус? Да, да, тоа точно. Не прави, мами блуд, порокјање нема. Не толку. Добро. А не толку, мам. А те, па ја таму школу завршив со раз. А го беше? А водели ви на Илиџа? На Илиџа. Тоа што беше беше извори, река. Беше град. Град е, ама има Илиџа. Кажи што е Илиџа, бажо? Ќе најдеш на интернет, најди Илиџа, ќе гледаш. Кажи што е Илиџа, вруток. Таму извор на реката Босна. Е, да. Е, дијале ве там. Е, па те, тоа е тоа. Дека шо босла да реката извиза. Ама горе, спланирате. Чека, па слика. Да дай ме ти шо ке пеш? Пиво, вино, ракија? Не, кисело воќе. Ракијачка? И тама, бао. Одите со кочија и ти пешки. Че ги пеш? Со кочија, с кои ти одите и пешки. А, пешки беш. Далеко е, ама добро. Ја само шо го стави. От нали. А ракиечка сецка? Не, че не се парди сърцяша с ликите. На гълъбче? Ти едни ми пръхят да слагат. Не, парди, па точно беше. Ама не питувам те. Дай ти го погледнеш. Ти да не гледаш. Кажи. Знаеш ли това? Добро. Да, знам. Не знам ли да се ликите? Не, бе. Не си я носим, я Америка. Знам ли, покажува ми. Кога отварам, нам тим и тук, видиш? Да. Тоа кога беше батуранка тая? Батуранка, да дадим се подърти. Ефе. Кой ти е вол, викам, шо е вегали, кой е ми е вол? Внука. Внучка ни е на нас. Внука, наше дете. Па, а те, ти тога да го добаве, артете, тете като. Знам ја учителка, тая ми е предвигана, добро. А тоа кое? Пиасово. Леле, ти ли си? Леле, браво. После? Ја, ја. Кој е то? Пија во таблата. Добро. Тоа парти беше. Добро. Те подцртав по штип. Браво. И тример. Ти ли цвета? Да, јас. Браво. Сама. Петка. Покашничка. Браво, много бао. Да. Е, днес съм нещо пробила, викам... Тя е по-по-по-по-по-по-по-ръка, я-я. А, за... Те е това беш. Браво. Каша с косово. Много си убавна цветалото. Те е знамето. Не. Македония. Македония. Република. Република Македония. Е, така, не Северна, Република Македония, браво. А во е... Тоа сапа са Сарево. Сарево, добро. Те е срцето. Вам ја пратите на месецето? Да. Та пие леп, тоа како се пие. Добро. Пиеш беверчето. Добро. Тоа бевме покасти. Гости ќе се татцата, добро, браво. Те во нешто, те трашка. А познаш ли? Не. Василка, како се пие? Знам ја. Не знаеш. Та шо е председател на Сдружението ли? Шо беше? Шо функција Василка Фрлише? А цецеше? Председател на Сдружението ли бе? Да. Кога? Василка. Да, да. Тета. Те мама, ама... Беше образа кој? Да, беше. Добро. Браво. Гледаш ти? Шо организирате таму? Готве ме пече, пръжат. Да, се те. А кој, а на кој носите јадење? Шо беше? Овој хотел, не Сарајево. Покажи Бажо знае. Бажо, кој е во плес? Тоа па центар. Не, тоа е обшината, Вечница. Не знам, точно. Собрание. Собранието. Тука реката пред... А реката е там? Имам ја оден, ама забравил сум јас. Јана Илиџа. Е, па војска која беше ја тамо? Те, тоа е тоа, бабе. Те е зелено нещо. И после върде назад да се беше. А папа Таташия. Е на Ридо, на Требевич. Ридо. Та планината. У Требевич, мисля. Я бе беше музей. Музей било. Не беше. Не се бе на Требевич. Не знам то точно. Те. Църква по Бае?
Bravo. Pa, i ti stili i site slike se kaže bravo. Pa, džumile i ove. Ja mislim da je to kad, Bažo, ovo je katolička crkva. Pa, zapad to... Pite go, Bažo, ovo go znaje. A ja mislim da je kad... Katolička crkva, to je u centru. Da, centru. Isto crkva kako nas najce, ama kad za katolici, za drugite. To je katedrala. Katedrala. U centru. Dobro. Pa pa to. Dobro. To je muzej nešto. Dobro. E, to je džemija. A, to je džemija. Da. Čim vidiš te kao vrvka po džak, je džemija to. Da, džemija. I u tko češko. Te, i ja ručkam i jas. Ručkaš? A šo ručkaš? A paskar bjaše, a kumit. Vau! Mese, mese. Mese i mi miče. Ta češko, bego džavlja, ima češko. Ja zabrvim. A, da, znam da. A, pa, ovo ko bi azimskite olimpijske igre? A pa četiri ridovi. E, na skijace, na sneg, na... Da, ti je znam i gdje ti je. E, pa baš bi bilo ti... Osobiče to dekadaše. Osiguranje li bete? Šo bete? Prgjali u bezbedojnje? Ja već već u panču odlotiš. Odi ti osobiče da se završi. Tako što bi jaš voa atrotrove? Imaš jedan drugar muči to baš čovjeka se... Čo bebeše, cijaže? Pa sine, ti je tamo u Vučku. E, da, Vučko je rdav. Vučko, e pa to je maskota. Da, znam ti. Zato što već je takav Vučko. E, on već je mnogo popularan. Da. I da, zemali si je Vučko, da deli mi? Ne. Što bi ja da, a da je ja Milka? Da. Zimska to olimpijada. E pa ta, evo, e pa ta. A da je mi Milka ne beš. A, tako privrzače. E, ta beš. Сега да ги беше олимпиадна зенска беше война. А? Е, па сега даде, како награда је тоа дадат. Те, тоа, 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 добро. Те, тоа, нешто. Добро. А? Ти, ове, ти пиво, вино, шо ќе пиш? Киличка, а ја ове? Киличка, сак, ша? Кназ Милош. Кназ Милош? Газирани Кназ Милош. Те, види само. Dobro. Te jas nešto. Te jas se vidi smisnire. I muzika. Ti samo ovo izostavim na tebe. Može malo. Pogledajem. Te meni, ako žuveše mar... Ako žal? Dobro. Ti mnogo ba. Ja ovo sve snimam. Da, se. I poslije ti opratam. Da. Tebi vidi to to bebe. Može, snimam. Šta biš, cvek je što biš. Dobro. Te to, ako žuveš je svim. Dobro. A to došli svim je, ako Srbija. Srbija? Da, ako žuvak. E pa, baš žive u Srbu, Pančevo. E, tamo, ako žuva, Srbija i Njuš, mislim ja. Dobro. Da. Te, ako ovo... Dole izvori, tako i svetla. Dobro. Izvor, kada me nastiro. To što biš, kasinja, što znam što. Dobro. Te, ovo... Kupički. Kupički. Ба те баже ти газирана не газирана? Не, не учеш вода. Те, тут трябва да ви купиме под чино. Браво. Да, те е то исто. Те е то исто. Те аз ми смитаме. Ааа, браво. Иде само. Мера, че та и аз. Сега му чеш вас. Те, ви иде сам. Те. Добре. Те е боа. И, браво. A, u bav krevet, ko legneš, kao princeza. Da, pa pak je sakam. Le, le. E pa. Pak je ja sako odat. Možeš pak je vod, e pa ko bideš umna tamo, da pokažuješ rezultati, pak je te vodat. I, a pak, a ka Srbija kaža, i u odat? U Srbija ki bide. A teka, Novi Sad da ne kaža. Ne mislim, ne da što ja sam mislim. Da, e pa ki vidiš. To su niš. Vasilka ki organizira. Da, pa, a pak, pa kažu samo. Da. A koga ti ovaj ti se pa? Ne znam, ti je. Sredbi to ko se, to je nekoj sredbi on imat. Da, da. Ima si voli sa cijelo... Cijelo to organizacije kako među državi. I vode. A? Pa može? Ja odmah dovagam tamo kaj ti bijete. Tamo ja bi bijetem, jove. Da. Je ta, a te tamo spijemo što ovo? No je, Amerika upravila. Cijelo ću. Tamo. A pratno će tebe već. E pa? Ja, ja. Ja je ovo. Što bi ja še ceče? E, deka role znaje. Telo.
Ovo je na portirnicu kod tome. Dobro, gde je beš? Dobro. A to še beše. E, ne znam, pokaži na Bažu. Hotel? Nije smiješ. Hotel je neko jama, ne znam kada je. Ne znam ko je. Pite Bažu, znaje moće koje. A koje je znao? Teba. To je nov graden. Bažu, nego pušta u natre, odnao nadu. Žeta, da. Ave. I pa tebe, ne te pušta u natre, ti samo od nadvor. Sam. Ti mi kažeš da ulazim ja u zemlju. Ulazim. A, e, bravo, slika. Благодарам. Е така. Благодарам ти. Емче, ти знаеш ли за Лас Вегас за Бажо? Ай, кажи си Бажо брукада. Лос Анджелес. Е, Лос Анджелес. Кажи да има. А тут толку ме бебеше? Не кажу. Ток и те е во? А? А тоа. Да бе. Че е перо за... Перо да дадам, че да те чуе. Što je to mače ili što je to? Što beže, tako se žeš smuti. Ti je, da. Što jedete? Sladoled nekoj? Ne, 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 samo let smuti. Neko banana. A, ti je biš joj smuti. Ti je, ti je. Te vidi gi. U Amerike je pio smuti. Te, pa čaj pijem. Lele, čaj ću, da. Te, čaj te parti te tebe. I se snata pije čaj ću. Da, snata pije. To je to, kaj to misli. Smuti mi? I to, to mi. Drugo je to. Емче, шкул си как... Фрапе. Е, па добро ти сте напали. А, тя е апортитива цвета ли? Ага. Та тя е милка. Е, и она ли беше от Сарева? Не. А? Да това ме беше от нея. Е, а, това всяко беше, браво. Я, я. О, то е сега от вас. А не си ми я партила там? А, беше. Новата слика с очилото коло си. И партия му беше, я видя. Парти ли ми, я не съм видял. Тия последните слики нямам време да ги гледам. Кой ги дума мерки ги гледам? Да, я видя само. Та по зборра. Кой е ва принцеза? Яс. Добро. Знаеш. Я е па другата принцеза? Яза. Я е църтала принцезата. Вау, много ба. Те е сакам. Сърция, пеперутки. Да. Ема Тодоровска платила ти сликичка. А, ви видаме сега. Та види. А, та ема. Кой се разликат? О, бой! Че то? О, кое то? А, тротуари. Какво? Тротуари, те. Та е вола. Дай да сликам. Я види. Седни. Я си ти. Я си ти. Е, баба слика. Я ти. Браво. Те от това. Те нотенца. Та попадките. А, тропаме. Никой не кеда. Смешно вола. Не е озбилен, Петър, смей се. Смея се. А. Нашо на филма, Петър е бил ето. Тебе бил ето, бе. Я и Емчето. От групата ще унзвали 5 души, веки не е работа. Тук ще били в групата. Ко машина взема от вай да работе, от Чичево, но ти ще взема от 10 копия до да работи. Да, не? Да. Никой не да работи. Те, аз това ме. Нема и не, веки не бил и не. Браво. Така е мен, милка. Та пак, милка. Чай, милка, бивши от той лекон. Това е сурка ме нещо. А, то го знам, пърка ми отида, не се газ. А, го беше... Ама кой ти ово, роли ти я покажува тук или кой? Аз сам беш. А кой ти учите, баба Драгица или майка? Баба учи. Днес. Те виж? Да. Па баба те научила тази баба? Така те вечки нещо. Броят от трябващите, преподавайки се найме нека работи. Колко да те видиш? Така робичка. Дека? Добър си с него. А, стой. Те... Чо? Абе, я ти кажа, само тай ти е са на 6 реки. Он неговите работници, така и тази. Емки се направи, ке си урбанизира неговия просто. Емки ти го направи гроязито. Сакум пако. Това е. Добро. Ви яй со майче. Те аз заборе пусните тебе. Беше. Нема кой да е. А он па работи у Визба. У Визба не може да си от онода. Баш тога и е жетвата на ни прави. Вика, леле, не знам, вика, шо си забаса, шо го взема. Шо взема? Под найем. Не под найем, така му го даде да го. Все не го даде. Одеден професор и одеден Чичо. У бабите живее. Може го знаеш, на времето компири даваше по обие цивичарите, даваше ги, носеше ги. Трайче, кого си ги ще дадо? Много добър чек. Ванечо, Ванечо.
Чувачо. Никал, иде, знаеш дека е, бати, ове? От тук, ако се оде по стари опат, нека и Ерджилия. Добро. Сега го ще го прави десно. Пак ще покрай гола, от двая страна, от тия обекти. Ага. Десно пак ще и надоле, после мосто е неговото. На Чуванчо. И на тая професор, ще е у, у гимназията, какво се ще добра го? Динч. Динч. От судите. Батерира да отнеш. Що предава тази? Та е нов професор. Физичко предава, младата. Не е годин, младата не е толкова стар. Ей, 50 години младли? Над 50 и по 6 години. Е, па какво не е млад? Вие сте стари, деки. 6 години са, ей. А шо предава, рече, физичко? Димчо. Не ми те глава. Зоко мора да го зна. Стари години. Стари години, не обсудих. Не. Антонио. Тони го знам, живееме со него. Ама он е у Стопанската. У Стопанската, да, Антонио. Ама у Стопанската и Вайто, и Тоте. И Зоки. Ей, поздрави ти, аз забрави. Како? Кој? Комшијата доле. Кој? Тоте. А, Тоте. У баба ли е блитвата, ем? Но у баба. А, вие имате блитва у двор? Кој е тоа? Е, ја изкупа? Да, тоа е блитва шо беше у двор. Кој е тоа? Па те тоа по пора, големи. Така ја нещо ми беше познат. И јас широките ли стои? Графото ниско, ама широки ли стои? Е, имаше ти. Вај ги бажи, знаеш дека ја пресъгади ягодите, сега се отпозади и садиме компири, кробит. Одија ли од бритва имам правено, како сме некој што ти оправи. Е, сега нещо кубаме. Ова, е, не знам дали сме дои скубаме. Отаман си е. Има повише магнезиум и тие работи. Браво. Един колега ми даде, вика Пер, имам шо донеса, вика да, вика така, вика сбукна, вика какво е, и на полиция, ето, значи, айде да правиме пауза, да апнеме малко от масичката. Айде, айде. Пауза, пауза, че да видим шо има на масичката, да си пробаме. Не знам. Баро, ти Бажо, седите, да гледай шо прави Пажо. Ами, седиш малко само. Седиш малко. Не. Емчето нищо, само роли работе. Она работе, она... Ани. Ще си до мен. А во... Сукани са армички. Да. От бритва. От бритва. Не е сарма, не го са... От бритва не е сарма. Добре. Е така. А на мене... Колко ден бете? Лоша беше... Цел ден. Една недел? Да. Цел... Една недел, пече ден. Цел беше... Бау, супер се помина. Супер. Супер, браво. Супер, супер, супер. А, я, бе, супер.